Тимо, давай напред бе, давай бе! Тимо, буксуй малко, буксуй! Абе, буксуй бе! Готово е! Ей, моя джип ще свърши работа. Е, твоя, това е. Не бе, нашио. Нашио джип, нашио. Дай вино, дай. Я, свате. Дай. Това на кой е? На Цецко ли? Сете ли? Седи се. А Тихо. знаеш ли дека? Знам, А? знам. Да ти кажем ли? А ти ми каза. Омързе ми от тебе и ми виното. О! Кой иска нещо по ти ми кажа? И аз и ви си горе на тебе, мял по-подем ми вино не даваш. Горе там да топею. Ще ти викнеме баща ти. Я ми турни ръкавицата бе, дай. Шо мога да... Да ти го турнем ли? Не бе, само ръкавица. Ау! Готово. Готово. Чуш ли какво работи бе? Как като свиня работи? Кой бе, пее бе? А, оно угасна бе. Кой угаси бе? Не съм угаси вече. Е, бах му майгата, 3 джипа вързани за... Дедо Поп е луд по цялата си глава. И малко по врато. Мани му лопатата да им дека че излезне. На мен ми се покриваш и гъста майка. Ей! Гогата му струшиме и лопатата. Ще за кое? Я! Газ, девем джипа да видим как ходи, а? Девем аз Нисани японски джади. Джипа ходи много бе, само докато не легне на корем. Само дека се една верига. Къде? Пребалината? Къде бе го вътре при него? Скъсана ли? Ама само той излезна горе обаира. Е там. Излезна без ядова. Кой е? Айде сега. Весо бе! Е горе бе! Него също ще прави. А, уйда ти после. Я гледай какво прави. Гледай. Ангелчо, а твоя къде е бе? Е, дай да го заглобиме. Човек и ветър, нямаш да му правиш. Беше бе много да знаете. Гледай какво става, гледай сега какво става.
Тимо, кажи, тук съм бе! Опа! Кой е? Давай! Ние сме по тебе. Тимо! Ти ли си? Добре. Я това вино го открада от всеката.